Да чуем и последния звънец за тази учебна година. Добре сте ни дошли, закриваме поредна учебна година в Азбукарче. За някои от децата беше първа, за други втора или трета. Добре сте ни дошли всички до година отново, макар че половината от децата отиват в първи клас и аз съм сигурна, че там ще се справят много добре. Внучката на нашата директорка госпожа Мечева, която е учителка в първи клас, ще поеме вашите деца. И Тея сега ще ни спее песничката, нали Тея? Ти я знаеш много хубаво, да става. Готови ли сме деца за азбуката? Готови ли сме? Айде да видим колко сме готови. Повтори. А
се предаде в първи клас на госпожа Мечева, която е сред нас. Днес тя е директор на нашето училище, както и поема бъдещите първокласници. Я да видя сега, кои ще бъдат първи клас? Сега си дигнете ръчички да видя. Браво, браво! Браво! Много ви благодаря. Програмата беше страхотна. Аз мисля, че вие направо втори клас може да отидете. Толкова много зная. И сигурно всички ще бъдат отличници до година. Чакам ви да играете се хубаво лятото, почивайте, отидете на море, на планина и септември месец започваме да учим сериозно. С нетърпение ви очаквам. Благодаря на родителите за постоянството, за това, че уважиха нашето училище. Много сме щастливи. Най-хубавите деца са тук при нас. И в първи клас продължаваме да усвояваме българския и знанието. На добър час на вас, хубаво лято и на вас всичко хубаво и весела почивка, деца. Поздравления!